Честит празник! Много ме пия чай и сърби, боли. Ям, гълтам не може, не иска нищо. Седно фирон си забил вътре. Какво е правил? Седнете да го погледам. Отворете си устата. Ходих при отеца и той ми каза, водка с храна да му слага. Обаче не помага, шапака бе. След това ходих при госпожа Симова и тя ми каза червен конец да си вържа и с мляко. Обаче са пости, не може. Отворете си устата широко да погледам дали. Да, трябва да се извадим. Вие най-добре знаете, Сергей Кузмич. Ние, селените, нищо не разбираме. Проста работа. Тук всичко си е до навик. Твърда ръка. Само трябва да знаеш какви инструменти трябва да се използват. Дали да грешки или с куфичка хубаво да се извади. Само нека пробва първо с песето на кое стана. Само да ги занесам. Не, прибери го, ако обичаш, защото... Отвори се, само сега ще го извада. Боли ме! Боли ме! Махнете се! Чакай! Боли! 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 Ау! Махна ли го? Още и тука! Как се си мисля? Нека дурник! Държите ми ръцете! Нека дурник! Глупачка! Ще си коня! Не, няма Ще си коня! Извада! Отваряй! Отваряй! Стой! Стой!